Измислен парк, които са доста тук в Лондон. И имат една основна цел. Наред с позитивното за контакта с природата на всички жители на тази огромен мегаполис Лондон. На всички, които са родени извън този остров Great Britain. И извода е следния. Памета за нещо древно, за нещо много велико. Даже отваряйки Google, където пише България, всичко за България, кликаш от любопитство и познай какво виждаш. Историята на всички западни държави и събития, без да се спомена за древността на България. Повече от 1500 години, а траките са били повече от 3-4-5 хиляди години по тия земи, които са наследници на тая държава. Обработката на мозъците. Едно важно мероприятие. В цялата човешка история. Нужно е обаче човек да влезе от другата страна, така наречения западен свят, и за да оцени своята нашата българска древна история. Нито една държава, даже Гърция, няма така дълга история, както България. Единствената държава, която не си е сменила името официално 1600 години, неофициално самите същите хора са населявали тая територия много повече от 4-5-6 хиляди години. Това са траките, които нямат нищо общо с гърците. Те са едни от основателите на българската държава, участниците. Много интересни неща. Научава човек, когато реши да търси самата истина. Лондон Зоо.